какво е фитнес инструктор и какво е кондиционен треньор, защото предстои последният семестър от вашето обучение, в което фактически е семестърът, в който вие започвате да изучавате различни неща, в зависимост от специалността, която сте избрали. Голяма част от вас в началото при записването си може би са имали малко по-различни представи върху това какво изучава едната или другата специалност, и затова още тогава ви казахме, че първите 3 семестъра се изучава един общ профил, в който ние първо трябва да станем треньори по физическа подготовка и вече в последния семестър да специализираме, било то в инструктор по фитнес или кондиционен треньор. За тези от вас, които не са разбрали, кондиционен треньор ще изучава много повече неща, които са свързани с професионалния спорт. Когато говорим за кондиция, знаем, че говорим за целенасочена подготовка за дадена спортна дисциплина. Следователно всички тези от вас, които ще продължат обучението си в кондиционна подготовка, в 4-ти семестър ще започнат да се занимават с неща, които са много по-характерни за професионалния спорт. Става въпрос за периодизация, става въпрос за специфични методи на трениране, става въпрос за различните подходи на трениране при индивидуални спортове, при колективни спортове, при спортните игри, при цикличните спортове, при единоборствата. Започваме да разглеждаме продуктът на тренировъчната материя от гледна точка на постигане на високи спортни резултати в дадена спортна дисциплина. Което означава, че всички тези от вас, които имат намеренията да се занимават по някакъв начин с професионални атлети, да, това ще бъде тяхната специалност. От друга страна, фитнес инструкторът. Голяма част от вас, това си го говорихме и с колегите в колежа, по-скоро не им допада самата дума инструктор, фитнес инструктор. В действителност, когато погледнем нашата законодателна уредба, когато погледнем нашият правочник на професиите, в действителност, когато говорим за тренировъчен процес в фитнес залата, там хората, които работят, не се наричат треньори, се наричат инструктори. Лично за мен това е просто игра на думи. В момента просто в България законът е приел, че хората, които се занимават с обслужване на клиенти, които тренират за здраве, трябва да са фитнес инструктори. Съвсем спокойно, по-правилното наименование на такъв тип треньори би трябвало да е персонален треньор. Следователно, какво ще изучават всички тези от вас, които са в направление фитнес инструктор? Започваме да се занимаваме много повече с изработване на тренировъчни програми и стратегии за подобряване на различни здравословни състояния, стратегии за работа при различни сценарии от гледна точка на бременни, деца, възрастни. Също така започваме да разглеждаме любителският бодибилдинг и културизъм. Няма как да го прескочим, защото 99% от хората, които тренират, целят точно това нещо. Така ще говорим за груповите тренировки, за видовете групови тренировки, за принципите при провеждане на груповите тренировки. Ще бъде засегнато още веднъж и хранене и суплементация. Между другото, суплементацията ще бъде разглеждана и при кондицията, но там отново говорим, не става въпрос за здравословен начин на живот, а става въпрос за високи спортни постижения. Давам ви конкретни примери. Имало е колеги, които ми казват, виж сега какво, аз в момента вода групови тренировки, те са много функционални, те са много интензивни, търсиме голяма кондиция при тях, следователно аз трябва да се запиша и да бъда направление кондиционен треньор. Не, няма нищо общо. Когато говорим за групови тренировки, ние сме в направление масов спорт. Това означава, че по-правилният подход за мен би бил да бъда в направление фитнес инструктор, защото там ще се изучават точно тези неща, независимо колко са интензивни тренировките, които провеждаме. Когато обаче аз ще готвя едни състезатели, които ще се явяват на състезание по дадена спортна дисциплина, тогава аз трябва да бъда кондиционен треньор. Мисля, че така обяснено нещата придобиват по-голяма яснота.